тия тръпки от срифа. Тлъсти OG-та, кълт съм наги ти от бъкета с гилотина. Искат да затворят момчето или да го филтрират. Филмираните лапета нито един път не реагираха. Заедно върш съм без, на един дъх ги убивам. Истинските неща ще усетят само ако ги открият. Казах, ще ги усетиш само ако си отида. Най-вероятно ще ги усетят само ако си отида. Арапо, аз го обичам, а това е тъшака. И няма да те излъжа, ако ти кажа, че го мразя. Защото цял живот трябва да буташ за раси в нещата. Само за то един ден или момент, в който ти дава. Но ако дава, ще го сещам на богато и това е ясно. Има твърде много балъци и малко място, става тясно. Няма страшно, нещата не са прости, това е вярно. И всеки дет твърди обратното, не е бачкал. И това е факт, бро.